Здравей, YouTube, аз съм The Pro Gamer и Аз съм Мартоши. да, и ние снимаме Minecraft Hunger Game. Това е втория епизод. Седло. Да. Викай ми The Pro или The Pro Gamer. Тъй. Къде си? На спална съм, още ето е тебе. Искаш ли кожен златен награда? Да, ей ти меч. Ръж. Така. Аз меч не фанах. Ето лък. Не, Имам 3 лъка, аз дръж. имам лък. Хубаво. Ма нямам стрели. Това сега на къде? Да знам, ела насам да видим. Този ми прилича на къп съм. Добре, айде, идваш ли? Че PvP-то се включи всеки момент, пък ние нямаме армор. Нито пак храна. Няма нищо. Седло. Какво? Бягай! Аджик, бягай малко! Да, и мене ме отрепа тос. То този да няма нищо е. Бия знам, а непрекъснато ме грешим. Добре. Арена 4 е свободна. Влезе ли в арена 4? Търся я. И то свърши. Хайде, аз ливнах. Айде, идвам наново, не дей влиза в нито една арена. Окей. Да идвам пак, защото нещо ме върна. Не мога. Човек не мога пуска вътре. То трябва да напишеш Кагалиев. А не лоби. Не ме пуска в Hunger Game. Да, съм в Hunger Game. Хубаво. Значи ти ще ме видиш. Трябва да чакаш. Пусна ма, дей. Айде, ела. Арена 7 да видим. Тя работи. Ох, чакаме пак. Къде си? Зад тебе. Майка. Мам стрели. Не знам. Хубаво це, нали? Не, някаква стреля ще стрели на спална. Чакай, коя арена беше свободна? Арена... Бързо! Коя? Арена 6. Идвам. Вляза. Арена 6 е спул. Арената е пълна. Аз излязах. Тъкмо почнах ли? Къде си? Ето, зад тебе. Ела да търсим нова арена. В момента ми изписа, че летиш. Не летя. Аз съм долу пред тебе. Всички други са на земята, пък ти си във въздуха. Ами бъгнал се пак. То с мангал тук ме уби преди малко. Микробой. И мене. Ама не е много да псуеш в клипа. Правим клип, не псовня. Хубаво. То ни по-дълго време, по-дълъг ще направим клипа, само да чакаме. При тебе ще стане ли после? Арена 10, бързо от другата страна е. Идвам. Влезе ли? Аз съм в арена 10. Бързо, няма места. 3, 2, места останаха, бързо. Бързо, Марто. Влязах. Добре, ти си до мене. Не си. Не, отдясно до тебе.
Бутуши взех някакви. И аз. Аз имам един меч, една бисквита и два лъка. Добре, къде си? Ето, аз съм зад тебе, бързо. Аз нямам лък, ама имам стрели. Да ти дам ли лък? Да. Дръж. Айде, бързо, идвай. Аз го ограбих вече. Тук някой троши джини. Айде, бързо, че пие пита е почина. Не. Айде да го отрепим. Айде. Айде да бягам, защото много станаха тук. Ох, почнахме пипито, май. Не, да, почнали сме го. Бързо се махаме. Джепи ми маймунката. Не бягай, ще отрепи. Чек, бягай. Отрепа ли го? Бягай. Къде си? Човек, къде? Някакъв ме гони, help me! Бягай, нямам меч, и аз умирам. Умрях и аз. Златен. Имах златен в себе си, обаче от боя не можа да го прескоча. Къде си? Съм на спална, ей тебе, мради са, има. Марта? Има, идваш ли? Хайде, Марто, да търсим арена. То няма никакви арени. Чакай да пина малко Да, Про и Марто търсят арена. Да, Про и Март. Аре, че няма арени. Точно няма. Има арени. Има арени, ама не свободни. 10-та, пак 10-та арена. Идвам. Чак от другата страна. Влезе ли? Той и арена 11 е свободна. 10 или 11? Сега влизам в 10. Аз съм в 10 също. Окей. Сега идвам. Ма бързо, че няма вече много места. Да. Ейта, Марто. Има. Сега, много мразя тази арена, защото е много малък мапа. Какво? Много мразя тази арена, защото е много малък мапа. Чакай, пиши ХГ боте. Давай написай го. И аз го... Game already starting. Бързо! Турбай се да вземаш честове. Малко странно звучи. Турбай се да вземаш честове. По-скоро да вземаш айтемите от честовете. Проекът мини. Меч, пържоли, някакво простичи. Взех си каска. Аз взех пържоли, един лък, 4 дини и 3 пържоли други. Къде си? Омага, тук има някакъв жокер. Къде си? На спална. Аз съм на спална. Марта. Троши дини. Дай един. Бързо ела. Има меч и такова и лък. Окей. Имаш ли някакви стрели? Не. Бягай, Марто! Къде си? За тебе. Добре, стой близо до мене. Аз взел лъка в ръка и ще ги бия с лъка. Ще ги бием с лукум. Рейнбоу. Дай ще убиме и тос. Фалдо. За тебе. Отрепа го! Мерси. Ейче! Зад тебе! Опа! Айде, чао. Служи горната. Ай, давай, идвай. Ето към някакъв.
Гати щастника. Аз го цепя зад него. Се отрипал го. Светло, аз да пазя. Ето. Ето още един меч. Ето и домта. Реси. Чакай, отивам да трепа още един. Още един идиот. Омага, не мога да го докосна. Трепахме. Главно, значи. Той... Ела се качим горе. Тук някой си е правил. Тук има някакъв чест. Не е докоснат въобще. Имаш ли лък? Аз се качих най-горе на дървото. Идвам, изчакаме ми. Чакам. Седям, тука. Чакай, тук има още някакъв чест, има някакво. Аз оставям ненужните айтеми. Ей, там има някакъв, виждаш ли го? Чакай малко. Да, виждам го. Вътре виж къде, виж честа. Бутуши. Бам! Омага, трепал го! Долу има някакъв. Аре да го вземем. Бам! Омага, не мога да го ударя. Аз ще го пресрещна. Аз не умрях. Аз го убих. Браво. Някакъв тук ме отцепи. И мен ме умре. Бяхме на коса, му станаха 3 човека и изчахме да приключим. Ето ме. Айде да търсим арена. Пак Марто и да про. Аз търся тук. Омага, виж какво цвете. Да. Той е от новичен. Аз за първи път виждам такова. Те го бяха добавили на 1.7.2. Дали? Да бе. Игра на креатив и погледни всичко и ще видиш. Добре. Чакай, че Тича, има глухарчи, много неща има. Да бе, знам. Тук пак някой открадна от свечите. Ти знаеш ли, че аз имам модове вече? Да, знам. Айде да направим някакво оцеляване с модове. Окей, може. С допълнителни руди, с допълнителни айтеми, някакви такива искаш ли? Хубаво. Айде, аз вече ще спирам клипа, че много дълъг ще стане вече. Окей, аз намерих Хълк. Добре, къде си? На златния меч. Аре, ела. Пъгъла. Аз съм от това. Застани на това другото. Да, така. Това бяхме аз, The Pro Gamer и Марто. Това беше от нас. Очаквайте да правим още клипове и чао!